Работата по ствола на липата започва в средата на май. Тогава младежите внасят близо 300 кг дънер в работилницата им в къща Бочевинови. Даваят образа, се захващат учителят Ангел Минчев и неговия възпитаник Иван Недев. Още не сме измислили име. Това е една женска фигура, така, оформена с красиви спирали, рамкирано. За съжаление, тая година започнахме малко по-късно самата работа, но пък за сметка на това напреднахме много бързо. Тъй като е най-напреднал, Иван бързо успява да направи фона и сега довършва детайлите. Няма норма някаква, просто докъдето може. Всеки детайл се изработва за различно време, както дойде. Значи работният ден е 10-12 часа на ден. Когато бъде напълно завършена пластиката, ще бъде преместена в центъра на Шумен. Там тя ще бъде близо до миналогодишното произведение на ателието по дърворезба, което носи името Начало на живота. Преди 4 години младежите изработиха и първата си внушителна дърворезба – птица Жар, която също е разположена на пешеходната зона в града.